Здравейте! За да издадем протокол за неустойка, може да създадем нов курс или да редактираме вече съществуващ такъв, по който все още няма издадена фактура. В данните за фактура на курса, където са по-надолу, имаме вид документ, където може да изберем протокол за неустойка. Автоматично ще излезе основанието за неначисление на ДДС, като може да се избереме като автомобил вторият автомобил, който е точка, и в релация да напишем това, което искаме да излиза в протокола, например отказан товар. След като издадем фактура, ще излезе автоматично протокол за неустойка. Номера на протоколите върват с различен номер от тези на фактурите. И тук това, което сме написали в релация, излиза. Отдолу имаме основанието за неначисление на ДДС.